Какво всъщност значи аутсорсинг? Какви хора се търсят в тези компании? С какво са по-различни от всички останали компании на пазара? Аз се казвам Георги Стоев от Industry Watch. Ние сме изследователска къща, правим изследвания, прогнози и анализи. Една от интересните индустрии, която следиме напоследък, е аутсорсинг индустрията. Изнасянето на бизнес процеси от една фирма в друга фирма и в международен план от една страна в друга страна, с цел най-вече да се намалят разходи. Тоест, когато ви изнесете даден процес, независимо дали то е поддръжка на вашите IT процеси или пък счетоводни услуги, голям е спектър от възможни процеси, които може да изнесете, но основната ваша цел е да го направите извън вашата фирма на по-ниска цена. А когато го направите, ако сте западна фирма, го направите в Източна Европа, спестените разходи са между 30 и 50% по най-груби сметки. Аз се казвам Андрей Озунов и съм партньор в Envision Dedicated IT Solutions, което е фирма с основна дейност хостинг, но също така правим къстъм програмни решения и project management точно на аутсорсинг проекти, което е и нашето участие в конференцията. Хората, които се търсят на първо място имаш големия клиент от чужбина и човекът, който той трябва да намери на първо място е този, който той да му има доверие и да може да му повери работата. Защото, както Жор каза, това се прави с цел специални на разходите, но ако не се свърши работа, цялото начинание да се започне свързано с доста големи разходи, цялото начинание ще бъде неуспешно. България и Пловдив в частност е привлекателна дестинация за такива хора, заради високия брой на квалифицирани хора в сферата на IT. Това са PHP програмисти, Java developers, систем администратори, което обуславя и Пловдив като цяло България за като много добра така дестинация. Ние сме част от Европейския съюз и имаме всички предимства на страна от Европейския съюз, а разходите все пак са по-ниски. И се започва от човек, който има доверие, на който може да се довериш да организира това нещо. Следващата стъпка е намиране на квалифициран персонал, който може да бъде обучен в сферата на конкретния клиент и следователно той да може да обработва един постоянен поток от работа, без забавяния, с високо качество и според изискванията на клиента от чужбина. Освен хора в IT сектора, търсите ли се хора и в други сфери? Значи аз, ако мога да кажа, няколко по-широки сфери са така наречените сфери на shared services центрове, т.е. споделени услуги в даден център. Основно това са услуги свързани с връзката с клиентите, поддържането на обратната връзка на клиентите, грубо казано дигане на телефона на чужд език. Така че квалификацията, която се търси там най-често е да говориш на чужд език. Разбира се, базова компютърна грамотност. Задължително базова компютърна грамотност. Това, което знаем от няколко примера от Пловдив е, че търси се основно среден персонал, т.е. човек не с високо специализирани умения, дълбоки специализирани умения, но все пак поне английски или немски най-добре два езика. Като немски е особено интересен в начин, явно мълвата в Германия е тръгнала и доста хора са дошли просто на добра дума. Защото в крайна сметка, нека си го признаем, те не знаят какво е Пловдив. В Германия и в Австрия никой не е чувал за Пловдив или много малко хора са чували за Пловдив. И това да направиш един изнесен център или изнесен отдел в Пловдив на немска фирма, все пак си експеримент. И все повече немско говорящи фирми го опитват, намират хора, момчета и момичета, които говорят немски тук. От гледна точка на демографията, Пловдив е много добро място за такъв бизнес. Много млади хора, 40 000 студенти, много добри гимназии, притегателен център за млади хора от други населени места, т.е. миграцията тук е положителна. Офис площите като втора част от факторите, които са важни за бизнеса, все пак са налични. Да, липсват някои от модерните офис сгради, които сте свикнали да виждате лъскавите с стъклата, офис клас А сгради, но и те ще дойдат. Нали, с търсенето идва и предлагане. Какви политики трябва да се водят, за да се привличат повече такива фирми? Единият начин е международна фирма, която е аутсорсинг фирма, просто да направи клон в България. Редица от фирмите, които направиха офиси в София, след това ги направиха и в Пловдив, заради това, че просто персонал в София започна да свършва. Добра работна ръка, относително ниски данъци, добри условия при третиране на администрацията, бизнеса и разбира се много пречки, така че може да поговорим за политиката, която може да насърчи този бизнес да влиза. Втория бизнес модел са компании, които са създадени в България, self-made компании, които
с течение на времето започват голяма част от дейността им да бъдат всъщност инсорсинг, т.е. да получават бизнес процеси. Ключови клиенти в чужбина. В чужбини. Всъщност те биват погълнати или формално, или неформално от чуждата компания майка и те стават всъщност аутсорсинг подразделение в Пловдив. Това ли се случи сега с Telerik? Да, с Telerik се случи до голяма степен това, въпреки че техният случай е малко по-специфичен, защото те създаваха собствен продукт и те имаха собствена платформа. И бяха с международно участие преди това. В смисъл на партньорство начала те имаха участие от две допълнителни американски компании. Но началото е българско предприемачество. Началото си е self-made хора, които са отличили с добър project management и добри идеи. Говорим за два типа политики. Едната е политика насочена към големите мултинационалните фирми, които отварят тук филиали. Другата политика е насочена към местните малки и средни фирми, които тук се създават и тук разгръщат своята дейност. Значи от една страна очевидно имаме проблем с образованието. Значи образованието в България е неосъвременено, да не използвам по-тежка дума. Бизнесът протяга ръка към образованието. В много случаи бизнесът казва, ние имаме нужда от хората, които произвеждат образователна система, просто не ги произвеждат достатъчно качествени. Ние ви предлагаме да ви помогнем с усъвременени програми, с нови модели на образование, с нови лаборатории. Включително имаме случаи на частно финансирани активи на образователната система. Там, където университетът ви казва, нямаме пари, не може да си купим, да речем, някакъв 3D принтер. Нали. Идва частния сектор и казва, ние ще го купим само и само позволете ни да обучаваме хората след това, за да има персонал. Втората тема, която бих искал да засегна е тежкото регулиране на пазара на труда, т.е. големите пречки пред това да назначи и да освободи човек. Знаете колко е трудно да създадеш един трудов договор, да го регистрираш, осигуровки, две трети от това, което плащате вие като работодател, отива в джоба на работника, една трета отива в бюджета. И това ниски данъци ли са. Проблеми при съкращения, проблеми при найма на стажове, проблеми при почасова заетост, при ненормирано работно време. Така че имаме един спектър от политики в областта на регулирането на труда, които трябва да се преосмислят. До сега не сме видяли политическа воля това да се случи, защото винаги министър на труда е някой бивш синдикалист. Това е традиция в българската политика. Министър на труда става някой бивш от синдикатите. А синдикатите, колкото и да ви е странно, те не защитават човека на труда, те защитават собствените си интереси и собственото си лоби. Това са проблеми, които трябва бихме искали да ги поставим в дневен ред. Не са проблеми, които касаят само Пловдив, те касаят цялата страна. Пловдив е втория по значимост център в България, без никакво съмнение. И за инвеститорите това е много важно. Община това, което прави, към момента опитва се да го популяризира навън в чужбината. И на второ място се опитва да протегне ръка между бизнес и университети, т.е. тя да го играе нещо посредник. До някъде успешно, до някъде не толкова. Има и нещо трето, което бих искал да го кажа, което ти спомена за офис площите, че това са важни инвестиции. Истината е, че понякога общината може да помогне и с приватизация на нейни терени, които са общински и нищо не се прави на тях, така или иначе, с цел да се създаде нов бизнес парк, нов парк, с който да е хай-тек, да създадат нови добри офис площи. Говорейки за действията на общината и популяризирането на тези неща, трябва да спомнем конференцията, която сега се случва. Как точно подпомага развитието на сектора? Да, конференцията, нека кажем, че е в четвъртък на 30 сутринта, т.е. вашите читатели имат време още ден и половина да се регистрират. Ще очакваме около 20 говорителя от индустрията, от университетите и от администрацията. И някъде над 200 гости ще бъде, което прави по всички стандарти най-голямата аутсорсинг конференция в България, която се е провела тази година. Надяваме се до година да я повторим, ако наистина е толкова успешна. Правим връзка от една страна между бизнеса, от друга страна университетите и от трета страна администрацията и тези проблеми, за които ние с вас си говорим днес. В крайна сметка трябва да се повдигнат тези теми по някакъв публичен начин. Това е начин, по който индустрията се обединява и казва, ние растеме много бързо, по-бързо от всички други сектори, но има някои пречки, които са ни важни. Имаме нужда от някои неща, да. Имаме нужда от някои неща, много добре казано. И всъщност това е начин да ги поставим на дневен ред.
най-голямата фирма HP, най-голямата аутсорсинг фирма в България е тук, така и много малки и средни бизнеси, които са тук или за да направят партньорски контакт, или за да поставят проблем, или се срещнат с университета, който искаш да направят нова програма. Имаме доста хора, които са регистрирани извън аутсорсинг сектора. Хора, които явно са свързани с индустрията като техни доставчици. Какъв е начинът за популяризиране тогава, за търсене на нови рекламиране в европейски мащаб, да го кажем, на нови компании? Виж, най-добрият начин според мен е от уста на уста. Значи няма по-добра реклама от това някой да ти се обади и ти каже, защо не дойдеш в Пловдив, аз си направих офиса тук, назначих 60 човека и всичко е супер. И това е най-добрата реклама. Тоест тези, които вече са стъпили тук, те трябва да бъдат използвани като мрежа от контакти. Това няма по-добро. Значи има формални методи за реклама, като панаири, като конференции международни. Знаеш, че общината направи книжка, която беше IT and Outsourcing дестинация, може да се разпрати до всички посолства. Има всякакви канали. Но най-добрият канал е човек, който вече е тук, видял е, пипнал е и докара.